Мъзра не ти дава флеш, защото е фул. Добре! А, най-отпред съм. Мале, сега ще ви разцепя. А, каква е изненада? Назад ли си? Газ. Уоу, огън! Браво, Виляне. Браво, бе, пустите ме още. Е, злат! Не, е! Бутаха зад мене, ще искаш. Кюфтета! И се стресвам като някой такин там. О, брат, мене ме направиха на кайма. Такова бутане няма, просто да пуста бохи в... Погнем ти пасе. Оф. Айде, бе! Кюфтар! Ти не вълни, бе! Ааа, путе мой фана, ай! Стигаме за... Ааа, да! То не ме засичате, по-скоро да има... Ай, остана там, бе! Аааа, как я разцепих! Аааа, първо място! Оо, о, да! Еее, Тони Кулач, леле, как пак? Газ! Ти са тези кулчета, бе! Аааа, това беше епично! Газ за дупка! Порей във фън! Еее, това беше много по-допич! Ай, чао! Газ за дупка! Внимавай! Мале, а проблема е, че са 60 чекпончетата. Аз съм на една 20, мале колата ми не мога да из... Не, каков, ая фак! Защо го оцелих, бе, баси късмет имам. Вече е назад, историята. Гери, ти да не влезеш назад в историята. И сега би трябвало да има... Айде в тунелито! Айде нагоре! Чакай, бе, къде е това? Ой! Мале, аз направих лоурайт на тът пърса, не мога да повярвам. Как бе? Бухирах на лоурайда, човек. Абе, аз съм правилната посока ли съм? Да! Абе, аз пишем, че съм на втора позиция. Ооо, ея! Стига бе, на лоурайда ме бутат буху цигани. Ода! Аз съм на половината на състезанието и съм първи! О, фак, забих се. Ами дай, това ти ли си, бе? Мале, кюфтар зад мене! Бързо, алармирайте, спешна помощ! Аре, стига, бе, блокират ме за 10-ти път. Позже ще ти пусна азис блокиран. Ужас. И лянката е зад мен. Ох, забих се. Той и аз така. Ох, ама и лянката ме настига! Айде, най-накрая! Оу, ес, на бих по-ред. Мале, тука стават много... О! Не знам защо, ама обаче ви се привидя, че тука завоя. Нещо... проблеми с очите? Не, просто много ми се свети. Внимайте, защото идвам. Е, пфф! Знаеш колко ме плашиш? На тая седма позиция си направо... Много си ми страшен. Ей, не! Ох, накосам. Цигумиго, айде! Още 9 чекпоинта! Колко? 9, 8, 7, 6! Злати ще е по-назад от мен. 5, айде, умри, yes. Това се, Ина на бутин. Потъвай! Потъвай, 4! 3! Не, няма съм на много назад. 2! Финиш, айде се вижда! Газ! Финиш, айде чес! Понеделник, той ми... Не, той ми каза, че не може в понеделник. Каза събота и неделя. Това си е добра кола. НЕ! Опа, ооо! Ооо, много би състезания. Стана качамака! Това става... Това съм на топ. Ооо, ее! Добре съм на четвърта. Брат, знам, аз искам да игра с Готика, просто не мога да се разберем с него нещо. Е, майка ви те е във... Злати вече почва с рейджа. Хо-хо! Това ми беше целта. Дай, аз бъзик. Играш ли... Бърти гуми! First place! О, да! Аз съм на втора позиция. Не ми взимат буста! Опа, аз съм за тебе. Ай, ти си тия борчета, бе! Браво.
Абе, имам чувство, че се намирам на някой в, в косата просто. Косъм след косъм. Умирайте. Пак? Еее, не! Трима човека си напихме, браво Иляна. Е, той от заводите не се вижда тука и Васе се забил. Не, не! Защо се забих като пирон? Брат, мърди ме! Мърди ме, кивте! Не, защо на тука скочих? Аз те видях, че има... Ах! И аз не го видях. Други последвах и сега става манджа с грозди. Това на първа, бе. Не знам, Златко Панчева. Какво става? Къде? Къде е пътя? Къде е пътя, бе? О, Илянка! За теб съм. Знам. Не! Е, довиждане. Довиждане. Оп, на трета позиция. Армията на гномовете напада. Направо ще ни зяде. Чакай да не дам много бачи. Четвърто място. Хай, мак, скок. Изхвърлих се да му се радвах първа позиция. Е, вие няма начин без това да стигне. Не! Ай, какви са тия? Какви са тия тук тъпи простоти, няма огради, няма нищо! Това е буквално най-тъпото състезание, което съм играл. Не мога да се преобърна, защото ще ги спадна. Човек, тук няма скок, който да бъде нормален. Тук всичко е ретарднато просто. Гледай, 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 гледай. Ужас! Не, знам, но за първ път играме такова състезание. Оф, това е... Дай се мисля, че се знае къде съм на първо место. Е, той на мен така. Мама мия. Ох, опа. Какви са... О, това няма шанс, това състезание... Това състезание е тотален фейл. Ти на коя позиция в момента? 12-та! Ужас. На коя си на 11-та? Осма. Е, ай стига бе, къв е толкова късмет. Значи през някое борче минавам, през друго не минавам, така ли? О, добре игра, добре. Това не бива Гейбън да го е правил. Просто гледа само да... Точно зад мене. Не! Марно. Тука спомна газ, пак каквото стане, стане. Даро ти падне главата. Не виждам. Ох. Превключвам на... Ева тука са! Ева бате Пенчо, ева тука! Мън! Бум! Това състезание е на късмета, ако се е почти да правиш. Имм, дай да кажа, махай се от тука! Е, е! А, да, да, да. Не е смисъл, от кола изпреварих в сцена, съм се ударал. И един път. А, стига да е, ама! Човек, аз като скоча през кокчето, как да си контролирам колата във въздуха? То не може да завива във въздуха. Не може, но може да се тютваш напред и назад. Да, то не бива да скачам през челят. Не, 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 не. Ужас, как? В едно и също борче се удари 5 пъти. На 6-та позиция отидех. Тук сега скачам ли, не знам. А, добре, браво, че не се засигнал. Сега този път на... Разгеле. Аз ви настигам, бе. Това бати шит състезанието заедно. Не бе, готино, съм на промести. Ох, тук е борче след борче. Хуйчец след хуйчец. Вече на четвърта позиция. Нямам думи! Добре, от кой зор ми трябваше да... да такова мишката? Е, някой да ми помогне! Фак! Мерси! Живи здрав, брат! Айде ли пич, давай де, давай, давай, давай. Пето място, о-о-о-о-о-о. То аз там бях, ама... Четвърто място, о-о-о-о-о-о. Кое место си върсен? Четвърто, а бях на 12-то. Така ли ще играем? Настига ми третия. Финиш лайн. Не, умри! Той сега си не го настигам и направо така ще го прасна, че... Кой е на първо, бе, приятели? Най-големия ретард. Дрипа се колко много назад е, човек. Ужас, тук човек, да знаеш какво стана? Не го прецени това. Аз ти си ужасно назад, бе, човек. Това съм много назад, аз съм след Васила, бях пред Васила. Ти зад мене си! Зад теб съм много ясно.
Е, браво бе! И половината състезание не сте минали. Как половината бе, брат? Как бе, остават още малко чекпончета. Да, да. Чакай, че на този си не имам да се мъща. О, трети! Get wrecked, get wrecked! Кой ми зори по скайпа, бе? А, добре, затвориха ми, браво. Ааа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  Не виждам! Ама не ги виждаш къде са за Бога? Аз виждам клони, човек, не виждам... Хиляда ви не да хай! Хиляда, what the fuck? Хората нещо тия дни никнат като гъби. Хиляда и сто, бе, човек! What? Снимай! Скриншот! Скриншот! Искам скриншот, бич! Скриншот, ама... О, това ще бъде невероятно завръщане. Третата позиция ми е супер добра. При това, че бях на последна и бях готов да напсуля като хамалин тука, да откача просто да изтреса всичко. А, виждам финишлайна! Виждам и втория! Виждам и втория, фак! Еее, пичове, ако не се бях изненил толкова много в началото и бях малко по-спокоен, можеше да съм на второ място или на първо. Не, аре за първото е да злати, обаче е второ, можех. Еми, трето място! Аз много бързам, аз отбързам! Какво да се прави? Finish, I bitches!